Здравей, любов! Добре дошла отново в кръгът на спокойствието. Днес ще говорим за благодарността и ще споделя 6 практики за благодарност, които могат да променят начина, по който гледаш на живота и съответно да променят целият ти живот. Благодарността е в основата на щастието. Тя е основа за положителен поглед върху живота. И ако просто промениш начина, по който гледаш на нещата, ще се изненадаш колко много от живота ти ще се промени и колко самата ти ще се промениш в този процес. Има една мисъл за промяна в перспективата. Когато промениш начина, по който гледаш на нещата, които гледаш, се променят. Благодарността е един от тези дълбоки инструменти, с които можеш да промениш начина, по който гледаш на живота и така да промениш целия си живот. Тя ти помага да превърнеш живота си в такъв с повече радост, мир, позитивност и любов. Промяната в гледната точка може да изглежда проста, но е способна да промени абсолютно всичко. Ако искаш в живота си повече любов, изпитвай благодарност за това, което вече обичаш и което вече ти дава любов. Ако искаш повече материално изобилие в живота си, почувствай благодарност за това, което вече имаш. Да живееш в постоянна вибрация на благодарност е първото условие, за да получиш още дарове, за които да благодариш. Защо благодарността е толкова силна? Благодарността е начин на живот. Това е нагласата. Благодарен съм за всичко в живота си. Колкото повече неща намираш, за които да си благодарен, толкова повече ще откриеш, че имаш за какво да си благодарен. Знаем какво казва Мечо Пух, който между другото е един от най-мъдрите литературни герои. Колкото повече, толкова повече. Колкото повече се фокусираш върху нещо, толкова повече то расте. Не става въпрос само за това да казваш благодаря. Става въпрос за начин на съществуване, в който си благодарен за всяко едно нещо. Буквално. Колкото повече можеш да бъдеш искрено благодарен, толкова по-добре. Събуждаш се. Благодаря за слънцето. Благодаря за въздуха, който дишам. Благодаря за храната, която имам. Благодаря на хората, които са допринесли за това да я има тази храна. Благодаря за живота си. Благодаря за семейството си. Благодаря за приятелите си. Благодаря за дрехите, които нося. Благодаря за дома, в който живея. Толкова много неща има, за които можем да сме благодарни. Те са безкрайни. Когато живееш по този начин, когато практикуваш благодарност всеки ден като начин на мислене и съществуване, това изцяло трансформира начина, по който се чувстваш към себе си, живота си и средата около теб. Защото много хора живеят в противоположното състояние. Състояние на липса, на недоволство, на оплакване. Фокусират се върху това, което не искат. Върху това, което не върви. Върху това, което няма. Вместо да се фокусират върху това, което вече имат и върви добре. Но нека е ясно. Благодарността не е игнориране на лошите неща. Тя не е бягство от реалността. Тя е признателност за доброто, което вече съществува. Обръщане на фокуса към доброто. Например, благодарен съм за ръцете, краката, очите, защото не всеки има този дар. Колкото повече откриваш в живота си, за което да си благодарен, толкова повече ще започнеш да го виждаш и преживяваш. Ето и 6 практики за благодарност. Първата от тях е да имаш дневник на благодарността. В него сутрин или вечер, но всеки ден записвай 3, 4 или 5 неща, за които си благодарен. Опитай се да са различни всеки ден. Бъди конкретен, не само семейството ми, а какво точно в него. По този начин ще развиеш мислене в изобилие. Втората практика е разходки с благодарност. Звучи много просто, но е изключително ефективно. Комбинирай движението с мисли за благодарност. Ще бъдеш сама, ще се разхождаш сред природата и докато се разхождаш,
Мисли за това, за което си благодарен. В природата, в деня си, в живота си. По този начин комбинираш тялото, ума и духа. Усещането е невероятно. Третата практика е писма или съобщения на благодарност. Изпрати на някого съобщение, в което изразяваш благодарност към него, без повод, просто защото го оценяваш. Това не само променя теб, но и носи щастие на човека отсреща. Любов, която се връща обратно. Ако все още не си готова да разкриеш себе си по този начин, напиши писмото без да го изпращаш. Това също помага много. Четвъртата практика е преосмисляне на ситуациите чрез благодарност. Когато преминаваш през труден момент, попитай себе си, какво мога да науча от това? И си отговори. Например, благодаря за това, че тази ситуация ми показа търпение, сила, устойчивост. Във всяко изпитание има поне една полза. Намери я. Петата практика е визуализация с благодарност. Когато си спокойна, може би преди заспиване, затвори очи и визуализирай нещата, за които си благодарна. Сега и в бъдещето. Почувствай ги. Това е форма на манифестация. Колкото повече се фокусираш върху нещо, толкова повече започваш да го привличаш. Затова насочвай фокуса си към доброто. Шестата практика се нарича котви на благодарността. Избери една ежедневна дейност, например миене на зъби, и я използвай като стимул да се сетиш за нещо, за което си благодарен. Всеки път, когато вземеш четката, в началото ще ти се налага да си напомняш, а после ще става автоматично, мисли за нещата, за които си благодарна. Например, всеки път, когато мия зъбите си, си мисля за това, че съм благодарна, че имам покрив над главата си, че живея в време, в което не ми липсват елементарни материални неща и така нататък. С времето това става естествена част от живота ти. Колкото повече интегрираш благодарността в деня си, толкова повече тази нагласа ще стане част от теб. А колкото по-благодарна си, толкова повече хубави, позитивни неща ще привличаш. Благодарността те прави мощен създател на собствената ти реалност. Споделих 6 практики, които можеш да опиташ. Коя ще пробваш първо? Коя ти изглежда най-лесна или приятна? Сподели с мен в коментарите. А ако имаш твои собствени практики, разкажи ми и за тях. Благодаря ти, че гледа. Изпращам ти много любов и ще се видим в следващото видео. Обичам те!